Здравейте хора, не ще играем на някаква страшна игра. Опа, трябваше да се направи пред сервера, ама айде остави. Примото. О, не, чайте хора. Забравя се вселя... Забравих се вселя графиките, човек, забравих. О, ес. На колко FPS? Да, малко забе... Хора! Това е играта. Еа така. Добър ден, добър ден! Колко е бърз този. Мале. О. Ще го това лудия. Ека ми открадна туитото. О, хвърли. Ела. Пис. Удари. А така. Ударил го. Ой, изчакайте. Сървърс. Така ще е по-добре. Оле. Взимай сега този буклук. Ето. Оп. Ударил го. О, шит. Как бяга това? Да, работи ти. Хей! Добре. Много бързо ще вляза в къщата му. Ако ще мога. Да. Казах. Отваря тази врата. Спа. Къде е, бе? Чувам го, все едно е до мене. Здравей. Добър ден. Мале, тая игра е много страшна, човек. Не, хора, не, ще играя на Baldur's Basic. Защото имаше някакъв нов апдейт. Тая музика, човек. Много е силно. Фест. Само на фест има. Човек, хора, имаше един много гаден мод на фест. Играеш на такова, на криеница някаква. И от друга къщата и не можах четвъртата книга да я намеря. Пък тук е по-яко, защото е по-бърз баудито. И може. И му са мини. Старт. Так. 8 книги. Започва се 3-2-1. Бързо. Хващате всичките. Аре. Да намина много бързо. Тук има ли нещо? Не. Чек 5 от 8. Сега идва. Моля те. Не ме би. О, готови сме. Не. Колко е страшен той човек. Не, моля те. Май как пляска силно. Забравих, че не бръсна. Там, махай се ти оттам. О, балди!
Не, само... Не, няма стане. Добре, това е активирано. Изход! Айде. Тън, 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 тън. Пак тази музичка. Не мога да ходя. Не мога да използвам и содата. Тук си махнете слушалката. Ай. Добре. Друга игра. Фри админ. Напробваме тая игра. Много гладко върви човек. Право. Много красива картина. О, много е гадно ти тая дъга на затвато. Мога да хвърлям парички! О, сега ги прибивам, гледай сега какво става. Винаги когато джойвам публик сървър се изнервям на тия глупави неща. Чай, първо се активирам. Оп, хора. Моля ви, игнорирайте тази музика. Без да искам се включва и не знам как. Не мога да се активирам флайт, защото се включва нещо. Което и? Майко. Добре. Спирам. Чай, той ще го ударя. Не, това не е честно. Не, тая е много тъпа игра, човек. Много се изнервям. Гледай. Какво за бога ето и нещо? Паек с нещо с глава и някаква... Не знам, не мога да го опиша. Много странно. Има чук. Ще ви дараш чука. Сега. Не бай, дай ми туито. Така. Тя пигна малко сода. Бързо. Не, тото не може да се удари, нищо не може да се прави с него. Бързо преди да ме убил. Бързо взимай нещо силно. Меч. Виж го и ти лети! И аз мога те, ама малко трудно. Вече не съм ли лав. Аре, аж бе, аре пи бе! Аре пи бе! Колко време ще презарежда пиенето ми? Ау, лазер. Дай ми лазера обратно бе, глупа игра. Така. Набарах лазер. Това не е възможно! Какво? Как не мога... Не, човек. I'm done. Те чукчета да си ги взема. Бум. Ела ти бе. Малко по-бърз станах. Бум. Мале, почти го убих. Кой му удари бе неговото? Айде, умря. А ти, паяк смотан... Гледай го колко е гаден и бърз. Гаден ми бърз! Команд. Всичко, пускам всичко. Как се пуска това? Fly. Дай ми да летя, бе! Тъпа игра.
Не, човек, не. Сори, хора, бе, какво е той тъпо нещо? Пускат се някакви музики и неща и не знам какво се случва, човек. 10 минути. Я тук на тая игра да хвърлим някакви хора. Ахахаха. Аз съм играл между другото много яка. Виж. Той глич преди не съм го за... Мале, той къде отиди? Храни го той. Може да го носи всякъде си искам. Я си го пусна. Чекай, ти хора, тук можеш... Има и меню. Охо! Ще се стоите. Бургерче. Бургер. Още един. Още един. Още един. Още един. Още един. Подаръци. Готово. Как се еде той? Я ги всичките. Какво има тук сега? Броколи! Добре, айде той става. Не! Не! Ела тука! Не съм чак толкова дебел прасе. Ела тука да те изям. Бързо, ела тука бе, така. Не бе! Не искам да те спусна. Не бе, забравих как се еде. Ето го. Само ако си ми направил нещо, човек. О, кафенци. Да. Какой ти човек, не знам и аз. Подаръци, човек, подаръци ще има за синьо сърце. Абе, аре бе, той са моите подаръци. Вижте хора, аз съм много хубаво. На най-хубавото място в целия свят. През това време, докато се летя хубавичко, ще махна тези неща. Чек. Всяка една мултиплеер игра в Roblox ми изнервя. Знаете го. Добре хора, до тук ще приключим. Аре от мене, чао.